Love is in the air, everywhere I look around. Love is in the air, every sight and every sound. And I don't know if I'm being foolish, don't know if I'm being wise. Как се запознахте вие двамата? Парк. Ами как се запознахме? Аз се гоних 10 години, да, бях в един клас. Гимназия и аз се гоних 10 години, тя не ме искаше и накрая принудих да ме вземе. Значи всичко започна, когато класната го сложи на мен по-немски и той не спираше да говори. Не, ние го помня. Кой беше виновен? Тя. А не, и Кайс. И Кайс, Кайс е сестра. Благодарение на Кайс. На един купон бяхме много пияни и работата стана и поздравихме и така. В лакофейна. Да. Беше много романтично. Вечер. Значи по всяко време. По всяко време, освен когато нямаш работа, нали? Да, си имам много работа, обаче тя е нимфоманка и идва и на бюрото даже по нея. Вечер. Сутрин. Вечер. Когато няма никой в нас. Когато няма никой вкъщи. Тук не знам. Бой. Долу. Йоанна да кажа. Аз всички са ми Е, на бюрото? на бюрото. На бюрото. Аз. Той. Ми зависи какви секс играчки имаме, но в повечето случаи съм аз мъжа. Имате ли Ама някакви... не във всички. Да, понякога като имаме инструменти и тя е мъжа, в смисъл, зависи. Не знам, второ ще тема. Много разпочва. Дъбстеп. Само не тя.